Щрабак. Сроковете са така доста кратки, бих казал. Искам да пожелая успех на строителите най-вече, защото 44 дена е срока на Нептун за приключване на проекта. Така че ги чака доста сериозна работа, но тъй или иначе крайният срок за приключване на проекта е 23 август. Но съобразяваме се с строителната забрана, която влиза в сила от 15 май по Закона за Черноморското крайбрежие. Поради тази причина на строителите няма да имат много леко. Се работи, може би, на двусменен режим на работа. Но тъй или иначе до края на април ние трябва да сме приключили проекта като цяло и да сме го отчели. Тъй като идеята ни е новия туристически сезон да посрещнем гостите и туристите на град Поморие с една нова визия на музея на света. Като точно това е целта. Специфична дейност, много така особена дейност, но знаете, музей е единствен в България, единствен на Балканите, няколко са като цяло в Европа, но като технология и добив на сол сме единствени и затова лично аз съм доволен, че успяхме да съхраним, да запазим този музей и да го доразвием и да представим технологията за добиване на поморийска сол, бялото злато, за което се водили битки за Анхяо, да представим тази технология не само на нашите деца, но и на нашите гости, на нашите туристи. Това е голямата улица, която идва от кръстовището с професор Стоянов. При асфалтиране на улица Солна, от улица професор Стоянов до улица Емона, автоматизирана поливна система за околното пространство на музея на солта, паркоустройство на района, изграждане на видеонаблюдение с цел охрана. Също така строително-ремонтни дейности, свързани с развитие на природни, културни и исторически атракции. Ще има площадки за наблюдение към Поморийското езеро, за да може да наблюдават туристи, които гнездят. Втората позиция, където са избрани Нептун, там са строителни дейности, изграждане на съоръжения и рампи за достъп на хора с увреждания, климатизация на експозиционната зала и офиса, монтаж на апаратура за изсушаване на въздуха за самата експозиционна зала, външна изолация и боядисване на залата, вътрешно закърпване на паднала мазилка, подмяна на дограма на музейната сграда, монтиране на подходящо осветление в самата зала, подмяна на съществуващи лампи, много важно нещо, ремонт на покрива, тъй като и тече покрива, цялостно саниране на сградата и обслужващите постройки в съседство, които са открита площадка за временно съхраняване на солта, ремонт на тази беседка, изграждане на обиколна алея с изгледни площадки, до изграждане на павирания път и много важно, което е споменах и за солниците, ремонт канала на солниците, за да може да има достъп в Поморийското езеро на вода, ремонт и удължаване на канала езеро Солници, възстановяване на чешмата до музея на солта, изграждане на детски площадки, т.е. за посетителите да има места за отдих. Цялостно благоустрояване на този район. Господин Гайдов, от кога стартират действителните работи на проекта? Действителните работи на проекта стартират в момента, в който наведем строителна линия на изпълнителите. Това ще рече в близките 10 дена. До тогава изпълнителите имат подготовка на разчистване на самата строителна площадка, преместване на материалите, които са вътре в това и разчистване на самата площадка. И в момента, в който наведем строителна линия и подпишат надзора, течат строителните дейности. Конкретно какво ще се прави в тази сграда? На тази сграда има подмяна на дограмата и на вратите, има ремонт на покрива, там където тече. От вътрешна страна има изграждане на една инсталация за изсушаване и за поддържане на експонатите в сух вид. Отделно има благоустрояване на целия район с алеи около и зад самия музей и ремонт на съпътстващи сгради, които са инсталациите за помпата за водата, която прехвърля от езерото в тиганите и разбира се и площадки, които ще има и за наблюдение и на самото езеро.
Освен това, доколкото спомена кмета господин Алексиев, става дума и за ремонт на улица Солна. Така, значи в проекта, освен на самия ремонт на музея на солта и привеждането му във вид такъв, че да може да е целогодишна дестинация, има ремонт и на улица Солна от Стофара с професор Стоянов до улица Емона. Това е частта, в която ще се извърши преасфалтиране на цялата улица и ремонт на част от бордюрите там, където са амортизирани. А общината пък ще изгради извън проекта, свързващо между улица Солна и улица Емона, за да си има и директен достъп през улица Солна. А тук, където сме, какво ще се прави? Тук в момента се остава абсолютно същото почти. Единствено ще има подмяна на чимове, има ремонт на канала отводнителния, има санирани подновяване на стълбовете, има изграждане на беседки, на пейки. Тук в този район, точно в ъгъл, ще бъдат по проекта има изграждане на едни египетски бани, калните бани, така наречени. Има една площадка от естествен камък, която ще бъде за наблюдение за това нещо. Има изграждане на площадка за депониране на готовата продукция на солодобива. Ремонт на тиганите? Не, ремонт на тиганите специално няма, не е заложен в проекта. В проекта има само ремонт на канала, този, който довежда водата до тиганите. Добре, този участък, в който аз в момента снимам, става дума от тук до блок 19. Тази отсечка, тя не е включена в проекта? Тази отсечка не е включена в проекта, но понеже проекта има ремонт на улица Солна, има и ремонт на самата пътека и по принцип входа на музея на солта е през професор Стоянов покрай стадиона от тук, но въпреки всичко ние правиме и с средство на общината и изграждаме и улицата, която свързва. Тя кога ще бъде завършена? Заедно с проекта ще бъдат завършени. Общата сума? Общата сума на проекта е 1 800 000 лева. Пътят, който ще бъде изграден, като прибавим него? Пътят, който ще бъде изграден е в рамките на 70-80 хиляди лева. Всичко това трябва да стане до? Максимум до 25 април. Добре, благодаря ви, желая ви успех. Това е представител на Нептун. Петър Димитров съм аз, да. 44 дни казах е къс срок. Каза го господин кмета, ще се справим. И ще се видим. Аз, като се видяхме сега, му казах, че откриването е важно на обекта, но откриването на готовия обект е още по-важно. Така че до тогава. Значи, по нашата част Штрабак ще изпълняват рехабилитация на улиците около музея на солта. Към нашия проект също част е видеонаблюдение, озеленяването. Смятам, че се справим за срока. Работим добре с Общината Море и по други обекти, които сме имали, сме изпълнявали срок. Надявам. Хубаво да прави, мисля, че... Хайде, вече си да пърса копка.